втори етап от производството на брашно от див кестен. Веднъж почистен, не ми се обажда от тук, веднъж почистен, сварен еднократно, кестена се вари втори път, даже сега трети път, като вътре се слага една-две-три лъжички соден кипикарбонат от тези малки лъжички и малко зеолит. Смисъла на което е да се очистят всички киселинни и горчиви елементи и това брашно в последствие, след като тази това поври още половина един час, виждате, още има разни черни такива частици, които представляват попаднали от обелките на кестените частици при чистането. Това в последствие се очисти, това нещо се прецежда и в последствие се изсушава или в сушилня, или в печка на 70-80-90 градуса, след което минава през пасатор, сито и се превръща в брашно от див кестен. Ето го брашното от дивия кестен. Вече ми е свършил. Да, ето го. Ето го. Брашно от див кестен. Какъв е смисъл да правим това? За пореден път ще повторя, че кестена е едно растение, което не гние. Цяла година може да го оставите под дървото. Представете ми, ходиш по петите. И той не гние. Освен това, не го ядат черви. Което е много важно. Значи вътре има съставки, които го правят неприготвен за насекоми. След което изключително обилен. От едно дърво кестени, всяка година падат хиляди кестени, което означава, че той е много силно енергиен. И всичко това нещо, вкарано в малки пропорции в нашето тяло, представляват частици. Ето, виждате ли, това е живовляк. Всяка сутрин в храната, която си пасирам, а това тук в момента се вари, абе, престани да ми скачеш по краката, бе. Ето е бела белунгера. Ето, виждате, в момента си варя жито с картофи, което след половин час престани да ми досаждаш. Досадник, досада. И всичко това нещо се превръща в част от моето тяло. Смисъла на което е да вкарвам частици, които са изключително трайни, неподходящи за разни микроорганизми и по този начин да изграждаме едно относително здраво тяло, което може да оцелее в тези агресивни условия и отровни условия дълго време. Запомнете, всяка една храна, която купувате, като почнете хляба, като почнете всички, ето тези неща, които господарката тук купува и слага, всичко това е произведено с мъртва суровина, умъртвена суровина и изключително нетрайно пълно с кой знае какви неща, които вие не подозирате, че влияят на вашето здраве и на вашето тяло. Затова най-чистата храна е вареното жито и то не е това, което е купешкото, което си го купувате от магазината, а живо жито. Жито, което може да покълне и колкото може по-малко да се приготовлява в кухня и в това. Това е храната, която ние трябва да употребяваме, за да бъдем здрави. Показах ви втория етап. Ще ви покажа и следващи етапи до момента, в който тази отвара от конски кестен, див кестен се превърне в брашно.
Ден, благословен. Часа е. Колко часа? Оп. Абе, аз ти казах да не ми ходиш пред мене. Ето. До следващия клип. Чао.